Ще ви покажа така, тук е една бърза гилотина, която използвам доста, като най-важното нещо при гилотините е първо да контролираме тук брадата, второ моето рамо да работи тук в трапеца на жорката, да не се качваме много нагоре, защото по този начин ще му позволяваме да минава зад гърба ни и да ни избива. То, че така и да стига до гърба, места, където не искаме да го допускаме. С това, което правя е, гледам по посока на стъпналия крак и ще искам да преместя главата от лявата част на гърба на дясната, което ще ми отвори място да вкарам ръката си. Като кокълчета търся да ги залепям ето тук за гърба му. Следващата ми стъпка е веднага да пристъпя с крака и ако мога да си хвана тук ребрата. Хвана ли ребрата, скривам и другият крак отдолу, контролирам тук с тази ръка ребрата или около таза. Искам да сядам назад и да качвам кракът върху него. Сега просто търсим да го засмучим и да си завършим гилотинката.